Това започва изведнъж. Значи, има ли от тези нови таранти? Няма сняг. Право на Rockstar. Да, а... Постарали са се много добре. О, я... Газ към ракетите. Така, пак съм на първа позиция, обаче сега някой ще ме взриви. Сигурно много скоро, много скоро. О! О! Дабъл кил! Дабъл кил! Дабъл кил, аз съм все още на първа позиция. Е, съжалявам. Айде, какво направи ти, бе? Еми, трябва да съм на първа. Лут ли си? Лутия дядо на Коледа е по улиците. Охо! Пазете се! Аз идвам. Сега като те гръмна, си видиш как ще дойдеш. Това е 19 чекпоинта. Това нагоре ли го стреля, бе, поя? Ужас, ужас. Пълна лудница! Да, стреля нагоре. И много тръкна, бе. Е, чак пак много. Няма ли прок... Опа, ето ги моите приятелчета. Не, много се върти, много се върти, много се върти. Все пак е кално. Оф, това на косъм го скачих. Оу, какво направи, бе? Аре, умри, бе! Аз се опитвам да го гръмна, обаче не мога. Не! То едва му карам тук. Едновременно си търся. Ой! Падаме във водата! Пляс! Опа, той чу при... Чекпунта. Не! Защо? Колата ми се обърна! Еба си ретардизма! Yes, yes, yes. Тук е далек, а, ще бъде нещо. Сериозно ли? Ама сериозно ли? Айде на първа позиция! Сега не става много лошо за теб. Защото има проксимицата. Не го каза както трябва да се та. Обаче... Внимавай, внимавай, предупреждавам. На втора ли си още? Mm-hmm. Да не бързам, няма смисъл да бързам. Така... Какво правиш ти, бе? Нещо стреляш ли ме? Какво правиш? Опитвам се. А как се гледаш назад? С... няма ти казвам. Аз знам как, така че... Не иска да ми стреля, как се стреля назад, бе? Как се стреля назад, ми се е как? Ти ми, аз така правя, обаче не става. Цъкам, ето и не става нищо. Защото трябва да пуснеш гъста. И сега ми го кажи. Е, откъде да знам? Аре, аз това го убих, давай. Фиришлайна! Фиришлайна! Да! Пале, как засилих? Как засилих? Какво направих? Какво направих? Пробърнах се. Ех! Какво бе, не финишира ли? Еми не финиширах, то не е направено много готино тука. Ух! Ама го направих! Ама го направих! Не! Не! Прескочих финиша! О, добре! Добре, добре! Аз не мога да мина това в тунела. Yes, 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 yes! Финиша, бичес! Че пак няма сняг. Та шапчица, която дори не е прана минал си късмет. Добре, докоснах се до първата позиция. Не стига ти толкова, а? Ми то вярно, само да ме бутей, ако може. Оу, оу. Оу. Оу, то, взех чекпоинт, я, той се зриви, той ми се качи на капака. И аз все още съм на първа позиция.
Кой ми взима толкова на хамо буста, бе? Кой му е? That's me! Не, бе! Кюфте! Без дискам, бе! Без дискам, бе, баси! Взимах завоя, какво да направя. Баси взема! Да ви факам и тъпите бъгнати рампи! Стига, бе! Добре! Всеки път по дяволите, всеки път на мен се случват... Ами на мен се случи, виж на стрима! И на теб ли се случи? Да! Всеки път е как мина направо. Еба си късмета! Спирачка! И аз вече... Ужас! На втора позиция! Yes! Давай газ! На коя позиция си ти? На пета. Ужас! Аз дрифтовете много добре ги владя, човек. Знаеш какви дрифтове правя? Знам. Сега съм на рали. О, брат, разкари се! Четвърта! Добре, има един зад мен. Близко е. Много близко. 100 бита са някакви центове там. Опасно, 80 близко. Някъде, 90. Опасно, близко. Виждам. Оу, е малко. Добре, ще гледам да не го бутна, само да мина покрай него. Аз леко скъсявам дистанцията. Аре, сбутайте се, бе! Бутни го, бе, човек! Да го бутна ли? Бутни го, ако можеш. Том казваш. О, фак. Пич, извинявай, Васил ми каза да те бутна. Да. Лъжи колкото искаш. Ох, мене ме настигат. Ох, нямам желание. Виждам първия. Добре, аз купутах, но той... И сега, знаеш ли какво ще стане? Аз ще го отнеса заради тебе. Сега ще ме настигне и ще ме бутне. Не! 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 О! На кол съм! Аре, бутни го пак, де! Не си го бутна. Няма да го бутам, защото... Опа! Настигна първия. Айде на първа позиция, бичес! Пак айде! Мортал, да не е хак, бе, той ми се телепортира, бе. На втора завърших поява. Не! Защо, тъпа рампа? Щях да съм на второ място.